Здравейте от моята кухня! Днес ще приготвим къпкейкове с грозде. В дълбока купа с помощта на миксер разбиваме 120 грама масло и 300 грама захар до пухкава пяна. Добавяме 2 яйца, едно по едно, и продължаваме да разбиваме, като постепенно прибавяме 300 грама брашно, 1 бак пулвер, 220 мл прясно мляко и една ванилия. До пълното смесване на всички продукти. Отстраняваме миксера и прибавяме към сместа 2 чайни чаши зърна грозде, които предварително сме почистили от семките и срязали на половинки. Разбъркваме сместа. В тавичка за мъфини поставяме хартиена чашка във всяка формичка. Пълним 2/3 от чашката. Печем на предварително загрята фурна на 180 градуса за 15-20 минути. През това време приготвяме маслената глазура. В дълбока купа разбиваме 250 грама масло. Добавяме половин килограм пудра захар, една супена лъжица прясно мляко и 2 ванилии. Продължаваме разбиването на бавна скорост до получаването на пухкава смес. След това я поставяме в хладилника да се охлади. След като мъфините станат готови, изсипваме глазурата в сладкарски пош и оформяме розички върху къпкейковете. Украсяваме с зърна грозде. Добър апетит! За още видеа като това, абонирайте се за канала ни.